Младеж от Добрич организира кампания за почистване на града на 19 февруари, в която увлича все повече последователи. Идеята хрумва на 20-годишния студент, докато учи дистанционно и се разхожда из родния си град. Аз обичам да се разхождам в градския парк и центъра и все повече не съм забелязвам. Погледнете за какво става на въпрос. Боклуците около нас и не мисля, че трябва да живеем в такива условия. Мисля, че ако се обединим всички в едно, ще може да почистим абсолютно всичко. Решава да действа и споделя идеята си в социалните мрежи. Откликват много хора, най-голяма помощ му оказват близки и приятели. Със сигурност идеята дойде от Калоян, но ние вкъщи доста сме обсъждали по темата, че имам наистина много боклуци и че града ни е сериозно замърсен и че трябва да се направи нещо по въпроса. И той започна самата инициатива. Калоян и съмишлениците му правят мащабна организация, дори се поръчват тениски с лого на кампанията «Ние можем». Обикалям от обект на обект, от училище на училище, от детска градина на детска градина. Общо взето за една седмица обиколих целия ни град поне 10 пъти. И всеки ми се радва, всеки, нали, ми казва «Подкрепяме те». Общо взето за сега само позитивни неща. Младежите признават, че срещат и скептици, но се надяват да увлекат в идеята си дори и тях. Не обърнаха много внимание. Предполагам, че точно такива хора замърсяват града за жалост, но се надявам, че след като видят, че има кой да се погрижи и че има хора, които искат да помогнат на града, и те биха се включили в нещо такова и биха последвали техните стъпки. Младите хора ще се опитат да стигнат до съзнанието на най-малките. Една от основните цели е да дойдат повече родители с деца, за да дадем пример на малките. Идеята ни е да покажем на именно малките деца как трябва да постъпват, че трябва да бъдат добри, трябва да се грижат за родното си място, за мястото, на което живеят, да живеят в един по-чист свят. За да дадем пример на България, за да се събудят други градове, а пък и защо не Добрич да стане най-чистия град на България. Затова отправят послание към добричлии от всички възрасти. Това е само началото, имаме идеи за напред. Ние можем. Това е моето послание просто, защото наистина можем. Според мене, наистина, ако се обединим, наистина ще можем да успеем. И не само в такива каузи, и в много други неща по принцип. Можем, българите. Кампанията започва в 9 часа в очаквано слънчевия съботен ден. Всеки желаещ може да се присъедини към 8-те лъча на организаторите, като е желателно да си носи ръкавици и чували за смет. Ще бъдат почистени терените около паметника на Хан Аспарух, зала Добротица, хотел Добруджа, площадката пред училище Славейков, градския парк и други. Blue Energy уведомява своите клиенти, че продължава да доставя газ по домове и фирми при пълна безопасност на обслужването и спазване на всички мерки за защита, разпоредени от Националния щаб за борба с коронавируса. Гарантираме сигурност и технически контрол на доставените точно напълнени бутилки и оборудване. Blue Energy – вашият надежден партньор.